Здравейте, Здравейте хора, аз съм FoxLifeBG. Както виждате, играем една игричка на име Clash of Clans. Аз съм 10 ниво. Малко е за мене, но пък го дигнах много бързо. Когато съм играл преди много време и малко игра с фейскам. Виждате това. Малко е така камерката. Прича, ама може да жут на мене същото ми име Пламен. За тези, които искат да знам. Тук един приятел му е нападнал. Скапаняк! Не да му дори сега. Хората направо ще усмачка от бой. Така да чакам. 2 гиганта имам. 60 на 60. Добре, ще нападнем някой. Чакай, опа. Тук пък кой има? Тук пък кой има? Добър венана. За тези, които не знаят, сега малко ще пообясня за играта. Значи, ето това нещо тук се нарича лаборатория. И ще мога съм така съм върна. След да игра съм. Това е лаборатория. Когато примерно като дариме 50 000, което е според мен е сенотъм доста, този барбериан ще ми стане на второ ниво. Играта е подобна на Clash Royale, но е малко по-яка. Горе-долу. Еднакво са. Обаче едната е скач, пък другата е като си войници. Добре, толкова си остава. Този го смачка. Слаба работа, батен. И аз тук съм свързан няколко неща. За да може да ми покажа. Това барбера на тука. Не са два. Тука ще да ме нервят. Тук съм свързан. Нещо съм бъз. Са това убита. Перфект! Взех и малко ресурси, което е добре. Супер. Нямам много диаманти, защото постоянно си ги използвам за това. За да взимам неща. Сега нямаме един диамант. На кой му трябва диаманти? Не на мене, бе. На мене нищо не ми трябва. Само диаманти. Възможно се. Не. Тут. Добре. Искам нещо да погледна в това.
Искам да ме гметнат. О, след 20 минути ще мога да се използвам от моя клан. Между другото, влезте колкото се може повече хора, влезете в Project Shield клана, защото не трябва само още един човек за монстри, за какво, обаче... Моля? Оф, 20 000. Мортал иска 32. Искам да си го апгрейд. Трябва да какъв ще му апгрейда. Плюс още 50 points. И има и damage per second по 5. Мортал е малко слаб. Обаче пък барбарианците и... Грешно. И... арчерите направо ги мели. Буквално ги мели. Тук е малко такива ще направят ресурси. Какво за 7 минути? Малко барберяне. Тък има шоу. Махна. Всички са барберяне. Има такива. И от тука само барберане. Играта аз просто играя, защото не се общински на карта. Това нещо... Гледайте. 2 часа ще е готово. Искам най-много да се апгрейдам това. О, за 6 хиляди! Това се апгрейдна и той. Искам... Gold Storage да си ги апгрейдам, защото те са много по-ценни, отколкото елексирите. Но елексирите също е нужни, защото Gold Storage ще се апгрейдва чрез елексири. То да. Трябва ми 100 000 за да се апгрейдна Clan Castle. Clan War and Star Bonus loot is greatly the хубаво. Така. Има малко. Тук може барберяне. И нямам... трапа. Но пък сега се събрам. Той са го атаквали много. Има само Archer Tower и гном. Един джант тук, един джант тук. Опаланка! Sorry. Такива посадки. Защото те взел много ресурси с направо. Аз казвам нещо повече ресурси, отколкото. Не мога да изпочира, ама... Обчават се, брат. Все пак. Бе, това беше много тъпо чили. Бързо! Мама, това като... Ай, защо дави простаци такива? Да ви казвам сега, че може ми използвам клипър. Майко, бахте момниците! И бахте тапаците! Хора запишете се ушите, защото тук заедно се писвам. И бах ми майката в газа, и бах! И бах ви мамата, и тъпа, и бах си простаците, и бах ти. Ти бах майката, ти бах. Поне спечели. Ти бах майката. Брич, камерата не го. Казвам.
Се радвам. И така. Уф. Achievement. Супер, 5 диаманта, за кого мога ги използвам? Съм с нея. Така, барберане, 15. И една пак нямам диаманти. Вече да. Съм се апгрейдна Данхала за 25 000 монетки. Такива чудеси. Което ще го апгрейдва само малко. Така. Сторжа ще му го апгрейдне. What? О, ще мога да се апгрейдвам Gold Minity на ниво. Ще му даде 2 драги. Yes! Yes! Супер. Между другото камерата е много мъничка. Мога мисля само лицето. Моето голямо лице. Ой! Защото съм обаче пък са тайм един ден. What the hell, man? О, ще атакна още набързо. Искам да са някакви слаби, за да мога да приключа бързо. Добре, просто не ми хареса. Има 2 канона. То сме нуп. За нещо отстрани, надясно. Добре, няма. Има. Защо всички има 2 канона? Те ще се бъдат престрашни. Още един achievement. Бързо. Супер! Едната звезда. Бързото. Клипа. Защото как ще апдейтът е планета, бе, ти. Супер, да парте. Сега ще видим. Смачка го. Жълно един Арчер Тауър, 2 канона и риб. Няма защо е риб. Супер. О, супер. Трезора мога да си го взема. Чакайте, тук колко ми трябваше? 25, нали? Да. О, чакай да се взема чимата. Какво искаш, ма? О, един. Диаманта. Сега за още 2, за да мога да... Обаче аз сега ще трябва да спра клипа, защото ще ставим прекалено дълъг. И чао от мен.